Мале! Мале! Видял както удари. Сега аванса и горе го бачи, браво. То хубав. Браво. Хубав. Бам. Али. Хубав. Мале. То хубав. Мале чуков. Мале. Охо, майко. Ево ге. Мале е толкова. Здравейте, приятели, току-що направихме с Ники един разбиващ риболов на река Тунджа. Хванахме изключително много кефали. Останете да гледате видеото, който не е абонат на канала, може да го направи, като се абонира, така ще ни подкрепя да правим това, което правим, а сега и пожелаваме приятно гледане. Има ли големи кефали? Еми, има по принцип. Еми, ще трябва. Това си го взема кепчето задължително. Слагам бутушките и съм готов. Опа! Аз ще изпута целия, ще съм вир вода. Ето тук. Айде, давай. Нека кефалски риболов да започне сега. Много хубаво хвали там, бро. Според мен иска да отгоре, иска да долу. Сега ще се удари. Види? Тръгна качи ли не? Смени воблера. Внимай, че се протъва. Много малко. Аз направо слагам тежката артилерия. Зибечето. Къде се коста? Два пъти. Видя ли? Два пъти ме удари. Вижте как лети много. Мале! Мале! Ти видя ли бе? А? Ей! Браво! Хубав кефал. Охо-хо! Той се хвана направо по водя. Първата рибка. Ще направя на снимка. Той тук ме удари до само това. Сега се хвана с... Сега тук става най-лошото. Мале. Добре, че се откачи, да. Чакай. Те са точно там си. Само го задръж. Както удари. Ти видя ли какъв удар ти направя? Мале. Дай пак. Само го задръж му го. Много кофти е там, че влиза. Ето там ще удари, гледай са. Охо, браво. Хубав е. Откачи ли се? Как така е? Малко са кукичките ли? Видял както удари. Сега аванса и горе го бачи, бро. Оха. С гасеничката, че направя снимка. Готов си.
Чай, гледай къде ми без намал воблер. Какво стана, бе? Браво. Хе-хе. Хе-хе. Некво малко. Спокойно. Че така хубаво се хванал. Спокойно, бе. Ще ми забиеш накрая кукичките. Айде. Добре, така отсреща. Изцяло. Оп, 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 оп. Нище, вика как го хвана, браво. Нище, вика. Такой тип. Браво. Гледай там колко голям. Гледай са. Его, айде бе. Хоп. Ужас. То беше бал голям. Мал шанс. Оу! То е хубав. Мале как ме напъна. Хубав кефал, да. Колко пъти ги спусках. Ай, протнах тук, не може да. Ще го хвана така. Браво, записа го също. Опа. Добре. Така на снимка. Хубав кифо. Най-края успя да го провокира на клатушката. То няма откача на човек направо. Хоп. Айде. Пък. Дай се крупа. Те са тук първени се плащат, бе. Та мътна водата и не виждат. Ей! Сопнато. Право. Браво. Хубав. Топалка. Мали как го дигна. Ле. Браво, чакай. Ще да направя една снимка. Чакай. Моля, дойш към мен малко. Чакай то. Идеално. Към мен. Супер си. Браво. Това ще му даде ти удари, то същия. Онзи кой? Не съм на вода. Леко сега ти не се наводеш. Ай го това падна. Браво, бе. Тъмън щяхме да ходим на другото място. И Ники е реализира още едно. Аз не им давам да ходя на другото място. Браво. Пак с това воблерче. Нищо така. Пастъров? Не. Червеника, волточки. Синьо, лилаво. Блок. Айде. Бам. Оу! Али. Хубав е, бая. Его е. Така ще не е хубаво, бе. Топалка си е, бе. Топан. Хоп. Ще направя на снимка е така. Бая хубаво е стопана. Като не иска на воблерче,
Айде. Да го хвана ли още един са? Кое? От всички удари хванах най-малкото. От толкова много удари. Не са такива. Това е най-малкия. Не, от дебел пак беше много малък. Хайде. Хванах най-малкия пак. От толкова много удари и това малко вдигнах нивото. Хоп. Ники, малко вдигнах нивото. С една педя, няма и педя даже. Нали? Хубав кефал. Опа! Това много хубав даже. Виждат. Отдей тук ги виждахме, сега не се виждат. Това е хубав. Нали? Видя го какъв е хубав и това. Опа! Още една топалка. И тук нещо ранен. Айде. Мале, то хубав. Мале чуковка. Охо. Това е голям човек. То хубав. Искам да свири аваншица. Полигавахме се малко и. Май как си стрелва? Това ще се направи. Аз мен чак толкова мудра в ръката, не знам. Мале. Къде отиде, бе? То хубав. Опа! Хе-хе. Котушката направо ги разчекна. Айде то. Айде. Да видим сега какво ще се крие тук. О, как удари. Тя ще тръгна там. Охо, майко! Хубав кефал. Браво. Охо. Опа! Още една хубава топалка.
Ти видя ли го, бе? Гле. Хе-хе. Направо ме изненада тук. Изхвърча. Чакай. Чакай, приятелче, хайде. Среща. Мале. Направо ги разпрах. Оп. Поредна бройка. И как се изкриви така, бе? Ти какви искаш да са само едри? Много искаш. Аз радвам, че и такива има. Не. Оу. Право в теб идва, бе. Гледай го, бе. Бах си кефа. Разцепване. Хубави кефалчета. Ге. Мале е толкова. То е доста голям, Ники. Май е хубав. Охо! Опа! Голям кеф. Аз тук фанах силно 7-8. Ехе. Леко бързи към мен, бе. То е хубав. Оха! Какво ще кажеш? Право десятката, гледай. Точно в десятката, спокойно. Хоп. Хо-хо-хо-хо. Спокойно, бе, приятелче. Хайде. Ооо. Браво, бе, накрая. Хубав е. Поспил го сега да се оплете си. Ти виж какво служи? Какво служи? Блесничката. Нали? Като не кълве, да, браво. Като ниска... чак ми се удари в кръка, глиго. Като ниска на воблер, ти много време ги мъчи на воблер даже. До сега трябваше беше сменил. Браво, машинко. Кой е това, ареската, ли? Оп. Браво. Поне се в този видя, че въкното е здраво.